Ако внимание. Разрешете ми от името на ръководството на Русската конфедерация да открие празника на Лозара и да дадем първо правото на главния агроном на кооперацията да зарежи и с това пожелаем през 1992 година да има голямо благородие. Днес 14 февруари е празника Трифон Зарезан. На този ден излизат хората по земята, зарязват за по-плодородна, по-богата, повече производство на грозде през годината. На този ден всички с музика, с веселие пият и се веселят от ранна утрин до късна вечер. Ние тук сме събрали тази група, идваме на масива от 1000 декара на село Любеново, на този сорта тук е памет, да зарежеме аз зарязвам първи и те хората знаят как се реже, но нали трябва един да зареже, не всички можем, но един трябва да зареже. И с това нещо откривам празника Трифон Зарезан. Честито! На отрязаната главина. Пак по обичай, на отрязаната главина се залива с изкрящо вино. Слага се с месо, сланина, да бъде благодатна. Много няма вид, много няма вид. Председател ме допълва, когато пръчката я завиваш и не се купи, тази ще има берекет, ще има плодородие. И здраво вино сме допълва. Нека някой след мене, някой стар лозар, отиде в по-възрасте да зарежи тук, да участва в нашия ритуал. Той дошъл с кучето за порция, бе. Да.
Той взема два цяла човека. Румене, а в този я място снимаш без пари? Thank you.
наложи на мен. На мен така ми се стига. И сега, заповядайте. Кой е той? Ти ли беше стари? Той. Атака. Петраки, аз тази сутрин разбрах една работа. Не знам дали е вярно. Никой не си ме черпял. На тая дата се съблизава. Няма дата. Аз тази не е разбрах. Той се черпи човек. Снимай вратовчера си, бе. Що не дойдеш да зарежеш на горното лозе, ми ложиш на твоето? Може да разбира се. Това е то. Шаран, тук ли си? Коне му? Ето, че не знам.